Твоя ден се завръща след рекламите. Време да си поговорим за движението по пътищата, без право на технически преглед, ако имате неплатени глоби, както и нови предложения за промяна в закона за движение по пътищата. Ще коментираме в студиото с Алекси Кесяков, бившият директор на КАТ, и с Владимир Тодоров. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте. Дайте сега първо да минем през без право на технически преглед, ако имате неплатени глоби. В предварителния разговор, господин Тодоров, казахте, че вие подкрепяте такава. Това е тези. Много добра идея, защото всъщност всеки автомобил България трябва годишно да мине през технически преглед. Тоест, това е една фуния, която се вкарва всички автомобили. И както не можеш да минеш на технически преглед, ако не си платил местния данък към общината, абсолютно нормално е, ако имаш задължение към пътна полиция, трябва да си ги платиш. И това ще повиши събираемостта много. Господин Кисияко, вашето мнение? По принцип, глобите трябва да се събират. Защото всеки си плаща за удоволствието да нарушава правилата. Може и да не нарушава. Когато стигне до плащане, започваме да търсим причини как може да не платиме. В същото време трябва да си коригирам поведението и да нямаме глоби. Защото нарушението на правилата водят до къде? До смърт, липса на свобода и загуба на живот. Добре, да има. Тук сега въпрос е малко по-странен, според мен юридически. Когато не си си платил данъка на колата, той се отнася към автомобила. Както ГТП-то се отнася към автомобила. Само, че неплатените данъци са на физическо лице, не са на автомобила. Да речем, аз може да имам неплатени глоби, но жена ми да кара автомобила, въпреки че той се води на мое име, тя няма да може да мине. Колата няма да може да мине ГТП, въпреки че я кара тя, не аз. Вижте, това е в крайна сметка място, начин, където обикновено собственика на автомобила, той управлява и той минава на преглед. Това са изключения. Освен това, нека да кажем нещо важно, че самите пунктовите няма се занимават с да събират или да не събират. Просто системата светва, както е в момента. Имате, дължите данък, системата не ви пуска да продължите. Смисъл, светка червено. Така че, нека и самите пунктове да не останат впечатлени, те станат някакви бирници и трябва да правят нещо, което не е присъщо за тях. Това на кого се води автомобила и какви глоби се дължат, дължат се, да, и те трябва да се платят. А защо изрядните шофьори да не са облегчени? Аз мисля, че в крайна сметка трябва да спрем да защитаваме нарушителите, а да помислим за жертвите на пътищата. Защото колкото повече глоби се плащат, толкова повече се създава усещане, че има правила. Като има правила и неизбежност на санкцията, аз ще ви дам пример с една Холандия. Там като нарушиш, като превишиш скоростта на магистралата, директно ти взимат от кредитната карта глобата, директно ти взимат от кредитната карта. Никой не ти оспорва правото да възразиш или да ходиш на дело. Праща ти се линк на телефона, където можеш да пуснеш жалба, ако не си съгласен. Само, че в 99 от случаите съдята плюс разноски, които си направил, присъжда в полза на държавата. Така че, нека ние да свикнем, че няма проблем, ако спазваме правилата, няма да имаме негативни последици, но ако не ги спазваме, защото българинът последните 30 години наистина много нихилистично се отнася към правилата. Само, че правилата на пътя са записани с кръв. Там неспазването на определено право води до това, което каза господин Кисяков, смърт, затвор и нещастие. Господин Кисяков, възможни ли са такъв тип нетрадиционни за нашите ширини решения, като например директно взимане от дебитна или от кредитна карта? Въобще възможно ли е това да е процеса, по който да се получи превенция на шофьорите, които карат неправомерно, въобще тези, които са невнимателни по пътищата? Ние трябва да движим нещата по две направления. Първо, че на пътя става дума за живота и здравето на хората. Всичко друго, което се прави, е с цел да се коригира поведението на хората. Така че мярка, която действа в други страни, има специалисти да обработят, да адаптират и да влизат да се работи, защото от едната страна протестираме, че има жертви по пътищата, а от другата страна как да защитим правата на тези, които нарушават. На пътя става дума за живот и здраве. И това е основното. Когато говорим нещо в страни от живота и здравето на хората и откъсваме от процеса на движението, ние правим нещо друго. И заблуждаваме хората, които ни гледат, че има нещо по-важно. Най-важното е всеки, който ни гледа в момента,
да си коригира собственото поведение, защото когато стане събитието, нещата са ужасни и човек по принцип обича себе си, а има поведение, което се разминава с неговата любов към себе си. Нещо излиза извън себе си и загубва свобода, живот и здраве. Свои и на близки. И след катастрофата живота е ужасен. Така че в Европа има много мерки. И сега като обсъждаме закона, ние обсъждаме тази мерка, онази мерка, трябва да се обсъжда по-широко и какво има още да се вкара в този закон. Господин Тодоров, друго предложение. Намаляване на скоростта на магистралите от 140 на 130 км в час. Вие сам казахте предварителен разговор, че това го дъвчим вече не знам колко години. Въпрос е, има ли смисъл и не е лимитация на дейност? Това е точно лимитация на дейност. Това няма да ни реши проблемите с пътната безопасност. На времето един министър-председател така силово го наложи, въпреки че неговия вътрешен министър беше против. За 140? Да. Нека да кажем, че в Европа, само в Полша и в Германия има такава скорост на магистралите, 140. И в България. Нашите са като германските магистрали. Абсолютно. Проблема е, че ние дори в скандинавските държави, където са с най-добри показатели по загинали, скоростта е 120 км на магистралите. Това няма да е ефективно, дори да се въведе, защото няма кой да контролира скоростта на магистралите. И аз давам пример с магистралата София-Бургас, 350 км, където има само на 4 места камери за скорост. Тоест, ние дори да я въведем и 110 да я направим, като няма кой да контролира, като няма камери... Ето тия камери, като ги знаем всички къде са. И всички ти ги знаем. Приложение, което ни казва. Точно така. И освен това, още за 5, от 5 години си говорим за камерите на тол системата, да бъдат включени в този процес, да се изгради система за средна скорост. А това само си ги говорим. Така че, дори да се направи 130, това няма да има някакъв сериозен ефект. Господин Кисеков, от вашия опит, 10 км разлика нагоре-надолу, критично важни ли са при настъпването на ПТП? Защото това е все пак изключително висока скорост. Важни са. По-голямата скорост, по-дълъг спирачен път, по-голяма дистанция в метри и по-силен удар при катастрофата. Но когато говорим за текстовете за скоростта, трябва да кажем следното. Че вкараме една политика, която е насочена към изравняване на разликите в скоростите. 130, но 130 на мотоциклетите разрешават 130. На скоростния път от 120 на 110 и на мотоциклетите 110 от 90. Тоест има изравняване на скоростите. Бавно движите се от 50 на 70 км. Това ще намали фактически изпреварванията, напрежението, дистанцията в еликос. Така че в тази насока за намаляване на скоростите само ние и още една държава имаме 130, само ние имаме 140. Последно. Така че скоростта, ако трябва да изберем най-точната скорост, трябва да се изследва разпределението. Ще видите, че 85% от движещите са, не са на 140. Те са значително около 120 там. Така че изравняването на скоростите облегчава движението и намалява изпреварването. Защото напрежение. Гледах покритието, което пуснаха колегите. Дохме не знам колко пари за едни нови патрулки, чисто нови BMW-та, страхотно изглеждащи. Тия пари не беше ли по-логично да се вкарат точно в камери, в технология, която доста по-сигурно гарантира спазването на законите, отколкото субективния фактор, какъвто е човека на улицата. Въобще трябва ли, големия въпрос е, трябва ли вървим към технологизиране на процеса, а не към човешко присъствие? При всички случаи трябва да вървим към дигитализация на процесите. Вие казвате, гледахте така и си задавахте въпроси по отношение на тези нови BMW-та. Аз ще кажа, че пък мен ме беше срам от тези Opel Astra на 30 години. Така че по отношение на това как е оборудвана полицията, да, сигурно трябва да се търси някакъв среден вариант, но имайте предвид, че в много държави има такива цивилни мощни коли, полицейски. И това е друго, ма те едва ли са една част тези тях, бройки? Една част. Ами вижте, поръчката мисля, че беше за около 30 милиона за тези коли. Иначе в фонда за безопасност има около 300 милиона, така че това не е голям разход. Господин Кисеков, вършите мнение и приключваме. Значи мерките не трябва да ги противопоставяме на друга. Автомобилите на контролните органи е едно,
камерите са друго, двете неща трябва да се движат успоредно, защото и двете действия съдействат за нормализиране движението по пътищата, което значи, че е грижа за живота на хората, които участват в движението. Добре, много ви благодаря. Алексей Кисяков, бивши директор на КАТ, и Владимир Тодоров ни бяха на гости. Говорихме си за новото предложение за обвързване на годишния технически преглед с плащането или неплащането на глобите към КАТ. Така, твой ден приключва. Приятен ден и останете с програмите на ново.